Добър вечер, нека да кажа на всички онлайн слушатели как е настроението тази вечер, приятели. Надявам се пак да ви е максимално приподигнато, както само ние го можем тук на честотата на Радио Франческа Микс, на уникалните, необоротните, най-симпативредите и язичните газари и тузари. А сега спешни поздрави казвам на тези, които сме се събрани на страничката на h.com Радио Франческа. Общуваме между си, споделяме какви неща, леле майка, точка, сладки неща, естествено. А да сега продължаваме само напред и нагоре с музиката, която избирате само вие. Аз съм вашата фея и изпълнявам всяко ваше музикално желание, за това хайде да ме желете. И ако наличен на мен диджей Франческа ми пишете.